времето си, след като говорихме дълго за Джуджи, сега ще ви предложа един друг не по-малко усмихнат човек от Джуджи. Те могат да се конкурират. Става дума за Георги Мамалев. Защото Силвия Канин се е видяла с него и този път той се вълнува от темата за парковете, като място за разходка, но и място за култура. А, така. Жоро Мамалев. Здравейте. Говорим си за морето, за почивката, да. Обаче ме ми се струва, че май още работите вие. Ние актьорите общо взето нямаме много така отсечено време. Две седмици почиваш, след това почваш да работиш. Сега минал седмица записахме, тя вече е абсолютно готова, една много хубава песен, тримата с Тончо и с Камен я записахме, казва се техническа проверка, тя сега ще започне да звучи по радиото, ще пуснем по... ще направим някакво клипче, колкото ни позволяват силите, така че хората ще я чуят. Защо техническа проверка? Какво се проверява в песента? Когато човек го належат грижи, налегнат грижи, когато нещата не стават той както си ги мисли, когато нещо, както се казва, изперква, той самия се нуждае, когато изперка, се нуждае от техническа проверка. Поискахте да се видим в Южния парк, защо да. Точно тук? Ами защото е съвсем близо до моя дом. Аз живея на ръба на Южния парк и по принцип ето това е мястото тук, където си почивам. Разбира се, камерата не може да влезе навътре в парка и нагоре. Хубаво е, че общината напоследък започна така се грижи. В смисъл тези, които отговарят за парка. Ето тук това е нов асфалт, който направиха, асфалтират се и други алеи. Но проблемите на Южния парк са големи и пресъхват езерата, които са непочистени, мръсни, никой не се грижи за това. А освен това има изпопадали, полугнили дървета, малко така като мочурища, като тресавища има моменти. Не пестите похвалите, но не пестите и критиката. Трябва ли винаги, когато има похвала, да има и критика, за да има баланс? Аз не го правя заради баланса. Сега, ако нещо е великолепно и резултатите са чудесни, защо трябва да критикуваш? Разбира се, че не. Примерно, бихме ли критикували, ако нашия отбор по футбол беше победил Албания с 5 на 0. Какво да кажеш? Какво да критикуваш? Примерно, че вратаря някакси няма много работа и се хванеш това. Не, това са несериозни работи. Но когато казваме нещо, което е пред очите ни, когато виждаме и проблемите, виждаме постигнатите неща, но виждаме проблемите, ние трябва да ги отбележим. Нали, това е основната ни грижа на нас. Гражданите да сигнализираме, на гражданското общество се борим, живота ни и въобще обществото ни да става по-добро. В градинката на седмочисленици откриха пейка с такава като плочка, възпоменателна на Невена Коканова, да. В нейна чест, защото много обичала да си поседява там. Вие ако трябва да откриете една пейка на любим ваш артист, който вече не е сред нас, кой би бил той? Ами тук на времето много срещах Тодор Колев, но той се разхождаше, той не седеше, защото той идваше до тук, от тук сме се разхождали двамата заедно, после той продължаваше към тях, аз се връщах, той е в горната част. Хубаво ли е парка да не се възприема само като място за отдиха и като място за култура? В нашия парк тук по главната ле вече има няколко бюста, има няколко паметника, дано това да става все повече и повече, става една традиция. Аз искрено завидях при една моя разходка в Борисовата градина около стадион Василевски. Завидях на хората там, които се разхождат, защото перфектни алеи с много паметници на наши възрожденци, на наши писатели, на дейци на културата, на видни столичани, което е похвално. Като бях малка, гледах Клуб НЛО. Любимото ми беше Тримата на масата. Най-много харесвах вашия образ, където все някой ви звънеше интернационално. И аз международно. Като... международно. Не, между. Международно. И аз се си мечтаях и на мен така да ми се обади, примерно Мадона, както на вас ви звънеше. То не може на всеки. Ако сега можете да си изберете някой да ви се обади по този начин, така международно, кой бихте си избрал? Международно? Да. Ами може би трябва да се... Примерно, както си бях легнал на диванчето в хола и телефона ми звъни. Ма някак така международно ми звъни. Вдигам го, обажда ми се Володя. Ти кажи, кой Володя? Кой Володя? Путин, разбира се.
Володя Путин е добре. Сладко, не е лошо Володя Путин да ти се обади. Е, тая водичка тук ми я даде Кондолиза Райс. Ей, да. Тия краставички ми ги даде еди кой си, нали? Да, цеки по нещо. Да. Много, много симпатичен Жоро. Той наистина живее точно до Южния парк. Тодор Колев лека му преживееше по-нагоре някогашния хладилник и явно те там се засичали. Но действително парковете не само в София, във всеки град. И има паркове в много градове в България. Сега как се поддържате, друга тема. Са така сред перлите на града. И наистина това са места, където можеш не само да се разхождаш, можеш да релаксираш. И аз съм на мнението на Жоро Мамалев, че има място и за така културна следа. Специално в Борисовата градина. Там тази алея, която е на бележитите българи, тя започва да се прави още през 20-те години. Първият бюст паметник, който се поставя на Вазов. След това има на Ботев, на Пенчо Славейко. При това искам да ви кажа, те са направени от някои от най-големите скулптори. Това са Андрей Николов, Иван Лазаров, Мара Георгиева, Жеко Спиридонов. Имаше един период, малко бяха осквернявани, изчегъртвани букви, което беше безобразие. Сега, слава Богу, са на така са оправени, защото навсякъде по света парковете са невероятна красота. Примерно в Париж, в центъра има до Конкорд, градините на Тюилери. То фантазия. То може да прекараш цял ден там. Ма какво причи една алея в някой парк да е наистина актьорска алея и всяка от пейките да е свързана с някой там е ходил, с някой актьор? Това, че парковете са перлите на всички градове. Аз когато посещавам българските градове през уикенда, първото място, където отивам, са парковете, защото там наистина са вложени най-много средства и вече започнаха и по европроекти да ги правят. В Сливен направиха един невероятен парк по европроект, но той е като излязло от приказка. И това наистина абсолютно права, че са перлите на един град. А Южния парк на мен в София ми е любимото място, където да се разходя, да отдъхна. Много красиво и много приятно място. Южния парк е хубаво повече през делничните дни, защото събота и неделя става малко пренаселено. Поне на мен ми е прекалено, но като си говорим за това, дали парковете, освен място за отмора, отдих, могат да бъдат и място за култура, аз си мисля, че освен паметниците или плочките, които слагаме по пейките, трябва да се отделя и внимание върху това да се организират различни фестивали, което се случва. Да има концерти. Ето с Юли си говорихме в началото на юни месец. Ежегодно се провежда Цвете за Гошо в Южния парк. Много концерти се правят. Почти всяка събота и неделя има някакво такова събитие в Южния парк. И аз често ходя там, да. И според мен доста неща се направиха и за Южния парк да изглежда добре. Но това разрастване на София в тази част, така наречените новите желани южни райони, където много отдавна да знам дали е София вече. Много, много хора са там и затова събота и неделя наистина става абсолютно невъзможно да нормално дори придвижване по алеите на Южния парк. Но те там са с политически насоченост, по-скоро бюстовете. Има на Рейган, има на... не си спомням. Да, в Южния парк. Да, на Рейган има да, на този Манфред Бьорнер имаше, който беше на НАТО. Да. На някакви други политически. Аз мисля, че не е хубаво политически. Не може насякъде да има в Борисовата градина, има на Захари Стоянов, на Левски, да, на Ботев, много, на Караславов, на всички. Не може на Левски. Да. Така че... Дан са главно революционери, но говоря революционери и да, писатели. Да, и писатели. Да. Но така защо, е, защо трябва да бъде еднакво насякъде? За мен е тая част, която Мамалев казва, че е малко така по запусната блата. На мен пък това ми харесва. Защо пък да няма диви такива неща, ако щеш? В някои блата не могат да бъдат перфектни. Падат дървета, естествено. Трябва да се почувствам. Поддръжката на всяко нещо е необходима. Но не превръщането примерно на едно естествено блато в прекрасно хубаво езерце с бетонирани краища. Абе, ако блатото стане мучурище... Предпочитам да остане блато. По-добре да остане блато. Аз мисля, че е изключително важно, както каза и Георги Мамалев, да сме щедри не само на критика, но и на похвали. Когато нещо се прави хубаво, това да се отбелязва и това да се казва. Защото единствено тогава ти имаш дори моралното право, когато нещо не ти харесва, да го критикуваш. По този начин се създава едно ясно разграничаване между красиво, грозно, добро и лошо. И основата на гражданското общество е наистина да не бъдем равнодушни и към хубаво.
хубавите неща, които се случват. Ето това фонтанчето, което е в центъра на Южния парк, да речем, което беше доста запуснато, последните години се направи и сега изглежда по съвсем различен начин. Така че това са неща, които може да отчетем като положителни. Да. Задължително е за обществото да са хората да са реалисти, а не песимисти, защото напоследък критикуват. Ами кажете нещо хубаво, пък не се случват само лоши неща в интерес на истината. Знаете ли нещо хубаво? И по Витушка, и навсякъде много красиви неща се случват. И в Южния парк, и в Борисовата градина има тенис маси, от тези металните. И там винаги има възрастни хора, които играят феноменално. И аз от време на време си взимам ракетката и отивам. Всеки път ме трескат и всеки път ми е много хубаво. Да, наистина. Аз там съм виждал в Южния парк, между другото, съм виждал един феномен, който се чуда защо не го заснех дори с телефона. Те пуснаха преди 5-6, може би повече години, направиха уреди, фитнес уреди. Да. Които са на две места в Южния парк. На две места. Аз съм виждал деца, които виждаш детето как е оставило колелото си, което е дошло до там, и е седнал на един като велоаргометър, което върти колело, а неговото колело е до него. Това е едно неща. Там има и възрастни хора, в смисъл хора над 65, над 70, които тренират там, което е много приятно да видиш. Да, и едно от най-приятните неща, които ми прави впечатление в по-големите градове, по площадки, под кова, започнаха да се изграждат тези уреди за стрит фитнес. Разбирай, лост, успоредка, халки, такива неща. Аз самия предпочитам да тренирам така, отколкото да се затворя в зала и виждам, че все повече млади хора се съдържат там, което е прекрасно. Аз се радвам, че има и приятни заведения на тези места. Любимо място да седна в тези заведения, след като съм се разходила, така че да не пропускаме и този бухенски момент.